Morii, to stało się! Nie! Skaja, nie! I sterowałem kurę. Bawa ci uwali prat kieszta. Lewa. Cię prajmy do stajna kieszta. Znaczy bale to jest bo. Nie ty teraz tam stana majk. Ja tylko mówkę ty mocy rozchodzisz. A ma nekarty kieszta to četer si ureže. Tuuu. Ajka bila kak hora da igra. Bava ću uvali, a što nema oružja? Što tu ti njih čupi kašta takak da ima? Mali! Istarovao me koje? Iskrivno bom bom potao. Ko miriši na vodnici. Je! Na to? Je! Pa mi je ljubim te igrači. Ja kako nije vidio sam. Не само аз се разгубям тук някаква кола. Бум! Ай, хора ми! Аз ми само се къде ме кажа. Може да строиш. Може да строиш? Някой кърти стени! Не! Не, някой ме кърти мене! Отвънка повече върта се като жаба да не ме стрелят. Въртиш се като жаба. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Fortnite! Тази скамазна игричка, която до някъде наподобява PUBG, до някъде не. Но днес сме събрали тук с Никича и Хелън. Ние ще бъдем тримата чубани и ще приплескваме хора. Ще разгубяваме къщи, ще взривяваме кули и ще правим всички тези забавни неща. И е! Но преди да започнем с днешната вълхала, искам да ви приканя да приплеснете лайк бутона с силно положение, така че да го насините. Също така не забравяйте да се абонирате за нашите канали и нека се впуснем в игра. Прец. Значи тук може, единствената разлика с PUBG-то от това е, че тук може да се строи. Като цъкнеш, примерно F1, ти е някаква стена, F2 ти е под, F3 е стълби. И това е разлика. Тия стени, бе, какво става тук? Така може да наложиш тези гумни. Е, майко. Абе, гумите ме карат да скачам. Да. А вие какво правите там, я? Че я задо? Виж, и е чубани, но ела тука, няма кой да спие. А, какъв е този автобус? Някакъв балон, като крави. Като ви кажа, цъкате спие, парата на долу, като малко крави. Чувай се, тупци отвътре. Тук мириш на водница. Тук мириш на водница. Това е летящия вариант на 33. Я цъкнете М и вижте, тук слагам маркер сини. Н ли? На М не става нищо. М като бомбон. 3, 2, 1, скачай! Къде? Надоле, към синьо. А то някакви лудници се чуват. Да, чуват се някакви бибитки. Падай тежко надолу. Падай надолу. Списка, аз виждам ти следите от прадните. Това са моите прадни. Ой, виждам ви как прадите, господин Скамаз. Оп, хрус! Колко е легатно се пръцкам надолу. Абе, нали бях... При пръцкващото устройство, бре. Бях до Сауша печколин, сега съм женско. Костата. Ако кацна на покрива и трошиме покривите. Да, бе, трошиш вътре и вътре в къщите има оръжа. А тук намерих някакви хапове. И е, това е на чубанска игра, лобики. Тук е хвърче тухли, това е моята игра. Това е супер чубанска игра, но ме кеф. Мога троша тук къщата. Виж, направо не налагам тук стената, човек. Достойна е ремонт. Това е новите къщи. Тук вече балето е в гола. Не ти трябва там стена, майка. Ето тук мивка ти мога да се разхожиш. Аз се разкъртвам тук някакви стени, някакви секции. Ама не кърти къщата, че търси оръжа. Оп, е сега как ще трябва, майка? Чакай! Чакай термотура. Чакай! Майка, бива как хора да играят. Бава чубани правят къща. Лева! Ще направим едностайна къща, че? Това е моята едностайна къща, ще пръдна. А що няма оръжие? Щото ти ще щупи къщата как да има. Мали! Така, и сега какво търси? Чакай, и тук има. Кема е желаст, кема пъкър. Ми открадна помпата. Мога... Ииии, какво става? Ииии! Скайя някъде! Изтървава кой? Аз не знах, че има Friendly Fire. Исках да пробвам бомбата.
мирише на лудници. Аз така даже голата ти цъкнах. Ама аз имаш ти да бе, що хвали и гадната глас. Ие! Честен, добре. Имам си помпаки. Ама, вземи помпата, има припука на всичката отгоре, така стабилна два трипа. Нека чела да клатим, трябва да стана бахо. А тука тая кола моля да струша. Ие! Ето! Ие! Това ми е любимата играч. Колко ни е видя. Не съм аз разгубям тук някаква кола. Бум! Да, аз тук си отворих на колите. Вижте, такси! Имам тухли, това е такси. Аз мои тухлите на кърта, гласа. Чук-чук! Влизам. Добре. Ай, хора е ли? Аз ми само си кърти ме кажа. Ой! Идва при тебе, идва при тебе. Сега ще го отворя с помпата. Къде си, майка? Къде е? Излизам. И не повтарям, его е. Е, спиш ма, стана, що тук чакам. Сложиха на да спят. Аз го разпуках, ама и мен не знам, аз разпуках някак. Стой. Ой! Помощ, пиуцх. Зад къщата, четирима зад къщата, майко мио. Кво става са? Чакайте. Видиш ли? Чакай. Идват! Хайде! Върхме пюрето, тъчко. Виж колко пюре хвърлих така някакви железа. Не, мисля, че като за първа игра доста добре се получи. Ми трошихме 3-4 етажи. 3-4 къщи. Ми връщаме се в обито, нали? Е, чобанино. Добре, това беше да пробвам настройките на играта. Това да го изрежеш, Венци. Това е най-чуманската игра, човече. Аз сега съм тежка батка. Е, ма що пак, Ван? Женско, какво става тук? А ти оръжа... Можем ли да ги вземе от... или няма значение? Не, начало. Това е като лобито в PUBG-то. Само че аз имам един проблем. Не мога да заходим. А има ли спринт нещо ли? Да, с шифта. Да бе, аз спринтирам, обаче не може да заходим. Ие! Значи къде ще се фъргаме? Айде, въздушно до 33, майка. Ма видиш това за човек ступци отвътре. Помпът е спейс. Ага. Чикър. Макар че тук ще има яко хора да знаете. Ми вълхава. Айде бе. Айде майка. Yeah. Абе, що ми се отвори парашутнята? Значи не спейс. Цъкнах и сега се ускорявам с 300 надолу. Искат... Май всички ми дишат брънтите. Да. Те си запръцка много стабилно. Виж колко е легатно джетовица. Какво има? О, тук има някакви прадни. Яко хора има. Аз ще ходя в малкото къщенце, там си го кърта самичък. О, някой разбия погрева. А, е, тук е някакъв кацата при мен, е. Напусни този честен дом, сега ще взема помпата, майка и ще... О, не, тук има човек, Защо не поема куршуми? Изяш този кирчо, гнидо гадна. Къде е? Жив ли си? Помощ, налагат ме, помощ, пиуцх. Сега ще види той. Хон бопи. Към някой ме... Някой ме припомпа с помпак. Влез им вълхав. Ие! Аре бри бе! О мамо, не мога го убия. Айде ще спиш, майка. Давай, имам казвец. Че е тоя, искам го приключи първо. Спомпвай го така. Е, нямам патронадаш. Имам кирк, къде си? Ема тука. Ще спиш. Ааа. Горе някой ще спи. Аз стръм. Бегай тука. Няма време се занимавам с тебе, довиждане. Штрак. Видя ли някой вътре е срал буички? Чай, аз сера буички в момента, защото той е гол, няма оръжие. Чакай са. Аре, той е мой, измори ли се, бе? Какво стана? Тук е моли да направя нека... Охо! Как подскачаш така, бре? Ие. А, то успях да избягам, бе. Чакай са. Оп, пуснах някакви стени тук. Махай се, бе. Какво става с тия стени? Как да го разкарам? Стълби. Кю, цъкни. Построй тази стълба. Влизам от тук. Виж какви тухли летят, майка. Айде, иее, влизам през стената. Че са. Добре, що няма оръжие. Качвам се тук в кинтата в саки, сестро. Че са, косплей, аз правя косплей на пикап. Махи се! Иее. Още един чубан има там. Нещо тук ротация на сона ще му направя. Айде.
И добре, това е супер тъповат. Ти имаш три патрона на кръст. Как да стане? Ще вземем една метална тръба. Това мирише на лудите, да. Ще пребием някой. Ще пребием... Аре, тук. Грейвиард. Аре. Има повече къщи. Кашта. Да, тук супер... Аз не мога от цяло 30 минути. Обаче един я го приспах, това е важно. Какво би биткаш, бе, Майк? Помпи и аз пес. Мале! Колко народ се спусна, но ще ми дишат предните. Капа пусна, но си си на други екран да не гледаш. Той го бици. Да. Аре, аз стоям в този големия блок. Това е моят блок. Като в къщите има на покривите там, как таванското такова. На къщите да, има златни честове, често ти има хубави неща. Аз видях тук някакъв помпайки. Те, че падете на къщите и правиш Валхала на покрива и влизаш. Паднах в заведението тежко. Къде сте, тук има? Ие, чубанило. Патрони, сериозно ли? О, пиштакос. О, пиштакос има. Някой изпуква от някъде. А, това е моето барбекю, майка. Дай така. Имам и гранатовица. Така можеш да разгубиш буквално на всичко, това е много яко. Но стига си чупи. Давай, то с помпа изрутне щастен. Изрутне щастен да ти направи. Аз с пищак бях, той ме разпука с помпата директно, нечестен. Давай, идваме да отмъщаваме. А тук е може да се карат някакви коле. Не. Чубански съм. Ето е, приспи го, майка, а така. А така да си знай. Трябваше стига с кирката да му кажа. Пикабо! Той го отвън. Приспете го тос. Аре, влизам му. Дръж го, майка. Ооо! Ти го... Чакай, трябваше да влезем с кирчока. Кирчока пауър. С грубота. Взе ли помпата? Да. Искаш ли? Не, аз. И аз. Е, добре, много тъп, само аз съм рях, батка. Ай, какво става? Ето там. Не! Граната! Гранатен пираткин! Е, бата, не бе. В то живо. Дай му гранатовица. Вземи, майка! Влизам. Давай. Ие. Та си криш се така за стената и ти виждаш със стената. Какво ста? Да, така не ста, какво ста? А отвънка, штрака. Ой! Ти го припука с помпак. Еее, колко човек. Колко народ кемпи отвънка. Ара да такова, да намерим нещо по-осамотено. Това проблем е, че на местата, където има хубави неща, винаги има много хора. Добре. Вие как оцелят? Неки опитни скимази. Чрез пърнене. Еми, е тук му опаднем. Добре. Ще доста хора. Само какви са тези кешони, бре? Те се фъргат тежко. Камиона ги изаква. Да. Фъргаме ли се или още? Пияни душици, изкачат от 33. Цъкнем. Да, ага, да само бях. Три, две, едно. Ие! Тя че цъкнахем вместо да се фърна. Фърлем се, кат риба! Е, три склада, то няма кога да спият там. До тях има къщи. Ако оцелем, ще играем в тях. То никой няма при нас. Не, паднаха хора в къщните, майка. Те ще имаме прека конкуренция. Като падаш, задържайте примерно само А или само Д и се въртете в кръг, така спара най-бързо. Хааа, вие сте с камас. Моля да се вземай тая лампичка да припуквам с нея. Ти не... Мале! Амо селс. Помощ! Някой има ли оръжие? Тук има хора. Иде ще има нацепва с кирката, ще му влезам на Валхала. Ева при мен. Идвам. Еее. Не! Къде намери помпа то? Ееее! Той му почна с кирката. Айде и мене! Не с кирката! Къде нали тия хора оръжие, бе, майка? Разхвърляме. Е, време е да се пръскваме. Вижте, на буса има... има едно В.
Специално за Валхала. Вие! Валхала бус. Виж, чубани валят. Аре, а какво е това? Ритейл рол. Ритейл. Там ли ще игра? Там ще го бъде. Да, имам неща, да. Те дори ни припукаха в трите склада, значи. Ма не, не, виж колко чубани съм вали тук. Едва ли ще останат много хора. Той ми е път нямаше, ама. Тупци, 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 тупци. 3, 2, 1, жлюп. Жлюп. Аре, жлюп. Айде и сипаме сумата и... Ора. Има... Добре, толкова, добре, толкова как, надолу, бе. Как пърдят те толкова бързо? Не. Дай да отидем в това, което се пара в ляло. Е, там има един. Тук има повече къщи. И виждам само три, ако се разделим. Хубаво. Да, тук има една малка къщи, където няма никой. Нещо ляво видях. Те са зелено, синьо, лилаво... Жълто, т.е. Бялото? Бялото е най-шит. Най-шит, аха. Ми намерих нещо в лилава помпа. Ми играй. Играх я. И пиштак. Тръгнай да разковавам така някаква врата. Разгубих всичко. Стана жлюп. И аз имам лилаво, бяло и зелено. Е това е. И по-ошен. Аз приключих. НГ. Това дето се пие, това ти е щит, един вид като армор. Има някакви капани, но те са траш. Аз минавам през пода, просто някой остане. Добре. А не велихте нещо, ебър? Че тук откъртих всичко, но нищо не взех. Виждам играч, а това е господин Хебан Бул. Да, и аз идвам насам. Не! Виждам само как нещо се разкува си. Снайперс. Снайперион. Аз нямам повече място за оръжие, 4 оръжие, майка. А, тук има някакво зелено. О, играе. Помпа има. 5 оръжие. What? Как да ги фърля тия? Цъкаш инвентар с Ito май. И ги фърлям, приема. Тия пищаци не ми трябват. И драгваш го нагоре. А, да, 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 да. Тук изхвърлих 2 пищака, защото няма смисъл. От тях. Кой инфанта няма смисъл? Нека да се чува чест. То честа се чува. Как се чува чест? Да, да. Еми чува се едно такова, с едно... Чубанско. Чубанско, да. Чува се, ие, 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 ие. Блести. Е, точно, ие. А, да, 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 да. Чуго. Чух ие ие. Имаш ли някакъв шойт? Давай, разгубяваме. Е, строите тежки къщи. Опа, чакай. Е, тук обикновено има сега. Ду, събаряме покрива. Ето. Има някакъв. Тук има... Вземи и това го изпи. Поушена? Добре. Как го пия? Тук с лев бутон. Се... Ей, тука падат някакви неща. Някакви ламарини. Че аз събирам малко дървета от оградите. Тук падат някакви ламарини, човече. Добре, сега какво? Са на къде ходим? Не сам никъде да си търси неща. Аре. Айде, майка. Ето, хруст. Вече тук ни е познат. Шлюп. Аре, качи себе, майка. Много яко изглежда обаче тази игра. И върви като месело. Когато не крашва, разбира се. Да, играе на PUBG един и също беше другото. Вау! А PUBG те върли като Аки. Направо като говно. Вайно. Вайно. Моля, вляза тук със стената. Ие! Тук има припуха! Тук има припух! Къде, къде? Идем. Двама са даже. Е, вашата лела. Отвънка точно. Отвънка, помниш, че върта се като жаба да не ме стрелят. Въртиш се като жаба. Как става това? Тежка чечния се случва тук, дами и господа. Ще ме припукат, ще спа. Ела, ела към мене, ела към мене. Стой! Е. Да, той. Тие пострихте кашта. Пострих кашта. Ало, ало, ало. Давай, давай, давай. Някой се бандажира там, майка. Браво, ви сте магиосници, бе. Нямам повече такова. Не мърдай.
А, препукама, препукама. Отвънке. Кърти. Кърти, кърти. Убий го, убий го, Цецо. Убий го! Убий го! С кирчоке, давай, давай, убий го. Ооо, тежко. Давай, дигай на бако. Зад нас, зад нас, зад нас, зад нас, зад нас. Еее! Как се изсрахме? Хвърляхме пюрето. Глед какво става, глед колко неща има. Да. Да бе, аз така му имах лива помпа, нищо не направих. Но да ми изпод, това ще бъде всичко от днешната чудовищна чубания. Ако тя ме е харесало, предполагам вече сте направили това, което трябва да направите. А ако не, плеснете лайк бутона, също така плеснете subscribe бутона. И не на последно място, пъстете магазина на пакта. Точно така, там имаме много, много яки неща. Побързайте, защото количеството са ограничени. Но това ще бъде всичко от днес. До следващия път. Чао!